Здравей, България! Добро утро в минутите след 8. Разбрали сте, не може да не сте разбрали, за триумфа на Кубрат Кулев на ринга зад океана в боксов сблъсък, който държа будни много хора до ранните часове в неделя. Кубрат победи категорично американеца Райдъл Букър. За него знаем, че е бивш затворник, 12 години лежа зад решетките за наркотици. Там е тренирал, за да излезе на този матч. Най-важният матч в кариерата си, така Кобрата нарече този сблъсък, матч, в който заложи всичко и постигна ключова победа. Тя му дава възможност до година да се бие отново за световната титла. След малко, след секунди, Кобрата на живо от Калифорния, специално за зрителите на Здравей България. Но нека първо да видим най-емоционалните и напрегнати моменти, както и атмосферата от матч. Доста добро дясно круше. Има претенции. Райдъл Букър ще е бил избутан. Отличен ляв прав на Кобрата. Една подобна двойна комбинация с повечко мощ. Може най-сетне да нарани по-сериозно Райдъл Букър. Кобрата не спира да атакува. И сега най-сетне и Кобрат си позволи да каже нещичко на Райдъл Букър. Опасно дясно круше. О, какъв десен прав. Край. Кубрат, the Cobra Pulev! И при страхотна публика. Огромна зала, пълна с толкова много хора. Този триумф на Кубрат, когато виждаме вече... Добро утро, добро поздравление утро. От нас. Поздравление. Добро утро. Виждаме добре, се и се чуваме добре. Разкажи ни за самия матч, какво колегите тук се чуят, какво си говорехте, какво ти казваше Букър през цялото време, някакъв разговор течеше извън боя. Да. Какво ти говореше? Ами, то си беше между боя. Беше много комично, защото той през цялото време говореше как Деонте Лаудър удрял по-силно от мене. Даже употреби така една неприлична дума. И каза, че съм нея, че примерно, че не мога да удара толкова силно. И аз почнах и аз вече да му отвръщам, защото са в крайна сметка, нали, той говореше. И горе-долу стана малко, нали, така на инат нещата. Тоест удрям го и му казвам, а така харесва ли ти? You like this? И той казва ми, не, it's not enough. И аз още. И така 700 пъти. Еми 700, не знам, мисля, че от някъде почна от 6-7 рунд, когато вече му стана изключително тежко и трудно заради ударите, които получи и отделно темпото, което му наложих. Сега ти комплимент или подигравка е това, че бил като чувал и ръката те боляла от главата му? Еми по принцип да, много, много сериозни удари понесе, за което аз и на ринга казах респект към него, защото наистина с тези малки ръкавици аз много добре знам как удрям и наистина тежки удари, много тежки удари понесе, които не падна, макар че му беше тежко, разклати се няколко пъти. Сега с очудване разбрах, че сте на едни и същи килограми с този човек, защото откровено изглежда много по-тежък, обаче и много по-трудно подвижен изглежда също така. Това въпрос на стил ли е или на възможности? Еми и на двете. Той му е такъв стил, такива са му възможностите, но определено е боксер, който има опит, който тренира с най-големите имена в света на бокса, в тежка категория, с Деонте Лаудър, е правил спаринги с Александър Русик, с Джошуа, с абсолютно всички. И това го прави, нали, много конкурентен и го прави постоянно в бойна готовност. И свикнала на удари, има защита добра, която, нали, която аз пробих много многократно, но въпреки всичко устоя. Наистина ме изненада. А наистина ли това беше най-важният ти матч до момента и защо? Ами изключително важен матч беше, защото самия противник беше труден. Сега в България
тъй като нормално повечето българи не разбират от бокс. И особено повечето, нали, жълти вестници пишат, нали, затворника и така го свързват с затвора. Но човека си е, нали, боксьор в националния отбор на Америка, е бил дълго време, преди да влезе в затвора. Бил е номер едно в Америка, в тежка категория, така че... Какво щеш да стане, ако не беше спечелил този матч? Какво щеш да се случи? Тук имаше коментари, че кариерата ти е зависела от това представене, изключително много. Ами разбира се, ако този матч не бях постигнал тази победа, нямаше да има матч за световна титла. Губа си претендентското място. И така, това е. Руис или Джошуа? За мен риска беше огромен, тъй като, нали, може би, евентуално след това, много по-трудно би било да се добера пак до световна титла, да отида напред в ранглистата. Когато един боксер загуби, той отива назад в ранглистата и след това трябва да направи поне 4-5 матча, и то с много сериозни противници, за да може да играе за световна титла. Не може да дойде някой от улицата и да играе за световна титла. Не е така просто. Сега, кой е по-добрия вариант за нас след матча през декември? Харесва ми, че казвате за нас, защото приемате, нали, битката, е, да. моя матч и моята битка, нали, като и ваша лична, което, нали, мене ме изпълва с гордост и го оценявам наистина, тази любов и тази, това, нали, лично приемане на нещата. Ами, няма по-добър и по-лош. В смисъл, и двамата боксьори са сериозни боксьори. Видяхте, че възхваляването и голямата реклама на даден боксьор и външния му вид не значи, че той е добър боксьор. Това не е бодибилдинг. Бокса е спорт, който е много сериозен спорт с големи традиции. Човека трябва да има физическа подготовка огромна, трябва да има технически умения, трябва да има опит, трябва да има много неща. Не е просто един външен вид и една реклама. Така че ринга е сериозно нещо и не зависи това човек колко е дебел или колко е висок или как изглежда тялото му. Естествено, тези неща играят роля, но те са много по-минимални мащаби. А прочетох, че си бил критичен, обаче от някои неща не си бил доволен. Какво имаш предвид? Еми аз по принцип съм критичен към всички и към мене си също. Какво не си хареса тук в тази среща? Еми имаше удари, които пропуснах от него, които не трябва да допускам. Това не харесах. Иначе, може би, да, трябваше малко повече да го търся и в корема, нали, в тялото, да пробвам от там да го пробия. Но най-вече наблягам на критиката към себе си, на ударите, които получих. Имаше няколко удара, които получих, които бяха безмислени, но в един матч за световна титла всеки един от тях може да бъде решаващ. Така че това е изключително важно, да се минимализират тези удари и да може да бъдем максимално концентрирани и да донесем голяма радост на България. А Джени, къде беше? Гледала ли я матча? Имаш ли идея? Нямам никаква представа. Най-вероятно със сигурност го е гледала, предполагам. Но... Какво? Целувки няма ли въздушни да се разменят? Когато нещо е фалшиво, когато нещо не е истинско, то е безпочвено и то е наистина краткотрайно. Така че истината възтържествува, хората разбраха, аз осъзнах грешката си, която грешка повече няма да повторя. Нея нямаше в залата, никой не е спирал да дойде. Та може и да е била, казваш. Това нещо няма как да го повторя повече. Именно за това живеем нашите животи, за да се учим от тях. Който не се учи, повтаря грешките си. Аз не съм от тия хора. Сега, колко време почиваш преди да влезеш пак в тренировачен режим или въобще не почиваш? Ами, ще почина няколко седмици. Нали, идват коледни, великденски празници и в смисъл след, даже преди това, може би януари, още ще започнем подготовка и някъде предполагам, че април, края на април, май месец би трябвало да се осъществи матча за световната титла. Изключително съм щастлив, искам да кажа само, че имаше много българи, не в залата, на стадион беше галата на открито. Имаше много българи, които бяха дошли от всички краища, за което им благодаря. Бяха много емоционални и бяха отново най-добрата публика, която беше на целия стадион. А това казва, стадион не разсейва ли страшно много толкова много публика?
Има ли значение ами, колко са? За мене лично не, защото аз имам необходимия опит и в крайна сметка нали, за това тренираме, да мога да се концентрирам, да мога да бъда максимално съсредоточен върху матча и върху противника, ако почна да се разсейвам. А все пак не ни каза, кой смяташ, че е по-трудният опонент на, след 7 декември, както стане ясно, ще разберете ами, с кого ще играеш. Победи, който победи, той ще е по-трудният. Защото ги наблюдаваш, който... знаеш им стила, знаеш им подготовката, предполагам ги изследвате подробно, спецификата ми, може на единия, на другия. На мене, така си мисля, би ми бил по-удобен Анди Руис, но пък от друга страна, когато съм играл срещу подобен тип боксьори като Джошуа, са ми били изключително удобни, винаги съм бил много по-бърз от тях, изобщо и много по-лесно. Докато някой път такъв стил като Анди Руис, който се нали, заляга и постоянно се врее и не може да го оцелиш, е по-неудобен, както примерно беше Дерал Бука. В смисъл, нали, важно е да има попадения, които да може да са тежки, да бъдат реализирани тежко и да нанесат максимални поражения на противника. А когато има така един стълб пред теб огромен, който не се движи толкова много, е много по-лесно. Докато когато е така нещо по-малко и подвижно, което не можеш да оцелиш, е много по-трудно. Така си мисля, сега вече самия ринг ще покаже. Но те първа ще, на 7 декември ще стане ясно. Много е интересно и за мен самия ми е любопитно да го видя това нещо. Така че ние ще отиеме на живо, ще гледаме там галата. След което ще се върнем за на брат ми галата в Пловдив на 14 декември. И така. А колко е накрая наградния фонд? Не знам дали при вас е прието да се пита за пари, ама ще кажеш ако не. А на финала като отидеш, все пак и за каква сума се подлага човек на това изпитание да се бие с най-силните? И самия той да е стигнал до тях. Ами вижте, за мене, аз съм ви доказал не един път, че за мене парите не са от значение. Който не го разбрал, той е... може би просто не се е вложил в това, което се случва или изобщо не се интересува, само просто си коментира. Аз за мене съм доказал, че за мене парите не са най-важното нещо. Е, кажи за тия, и аз които... не го правя заради парите. Еми, милиони са сега. Mm-hmm. Колко милиона? Точно това и аз не знам на този етап. Но става въпрос за сериозни пари. Но аз да кажа, че това не е най-важното. За мен е по-важно да направя нещо, което не е постигано и то да бъде постигнато за България от българи, което наистина не само е голяма реклама за държавата ми и гордост за този народ. Все пак, нали, малък народ сме, в смисъл не толкова многобройни. Малък народ, би голям бой. Голяма гордост. Така и иначе, за да стигнеш до такова ниво, много ясно е, че не те занимават парите, защото ти ако нямаш таланта и не гориш, това никога няма да бъдеш допуснат до това ниво на бокса. И въобще не смятам, че парите са толкова трудно нещо за постигане, че да си дам живота за едни пари. Така е. Аз го дам за идеята, за мечтата и на баща ми. Преди още да се рода, му е било мечта. Напред е сметка какъв проект съм аз и брат ми Тервел. Така че и сега е моя мечта, което се превръща така и като мечта за самата България. Не просто моя мечта. Наистина ти благодарим. Пожелаваме ти успех. Колко е часа при теб сега? Ами, при мен е 10:30. Вечерта. Да. Да, пожелаваме ти приятна вечер. Благодарим ти, зрителите на Здравей България. И аз ви благодаря. Бяха свидетели на нашия разговор. Надявам се са свидетели на следващия ти успех, който чакаме. Благодарим много. И пожелаваме. Продължаваме с друга тема сега.